Bravo Marto! Марто ще ни отсрами. И миналият път и той. А, така. Ти почвай, като миналият път. Телефона, дали от София или от Петрич, какво ще ни да ме бият там тия. Това е пръсъл. Не, това за беше малко. Трябва да прегне, а не да си да чапи. Да, да, много тичате, вие остава. Така ли? 8 ли? Да, Марто! Айде, Марто! Роби ти е там, роби! Шпарто, това влиза! Словачка на този, не ли ми този си? Не, това влиза, Марти! Това е малко, малко. Меси сега. Меси видяли 4 шайби как отнесиха. Там трябва поне още да гледай. Не, също ще си близки, друго е защивеца. Браво! Мартини. Аз гона е! Всеки със човек! Всеки със човек! Айде, айде, айде! Гледай! Браво. Марти, аз се съзяпах. Ало, карин го, моля се. Ама вика, стимул трябва. Моля маратонски, Ансов нещо, Байерник. Там. Добре, стени! Дай, Борис,
Ама трябва да се предложи. Още! Браво, бе! Няма, играй! Ай, Сентропарк! Ай, Андрю!